Какво става, хора? Аз съм Спарко. И това е втория giveaway, който няма да правя giveaway на Dota или някаква подобна боза. Ще правя giveaway на една доста сравнително нова игра, наречена Walled Out. Може да сте гледали геймплей, може да сте играли, но съмнявам се малко, защото... Абе, все едно, ще раздам бета килове на играта, които може да си купите в Steam. Така, които може да ги активирате в Steam, не да си ги купите, вау. И, нали, знаете си процедурата, ако искате се запишете долу, пишете коментар, записвам се и... Харесвате клипа. Не ви карам се да абонирате, не ви карам нищо друго да правите, само лайквате и коментар. Това е. Ако искате, нали, да видите какво представлява играта, ако изобщо не сте чували играта, ще сложа линк на геймплей на Benom961, за да видите за какво става въпрос и мога прецените ли ви харесва или не. Това беше, да. Аре, изроди, чао. Аз отивам да шмеркам. Чао.